Цък, цък. Здравейте! Здравейте, как сте? Здравейте! Здравейте на всички, здравейте, драги приятели. Днеска сме ви подготвили една много интересна изненада, която вече виждате най-вероятно вече пред вас. Това са едни двама прекрасници, които имат история подобна буквално за приказка. При тях всичко се развива като едно вълшебство. Те се познават почти от 10 годишни като съседи. После дълги години минават с близък допир заедно, живота ги разделя. Единият заминава в Америка за кратък период, другия отива на друго място, но те не спират да поддържат връзка, дори съвсем мъничко понякога. И да се чуват от време на време и в крайна сметка съдбата решава да ги събере на едно ново място в Англия в момента и те дори се умяват да създадат и едно прекрасно същество, едно прекрасно момиченце, което имат. И при тях имаме много неща, с които се занимават, но като цяло здравето и спорта при тях се е превърнал не само ежедневие, но при тях е мисия. Мисия, призвание и начин на живот. На живот. Всъщност те се заразяват един от друг, но аз предлагам да дадем шанса на тях да разкажат малко повече за себе си, за тяхната лична история, за това как всъщност се запознават с спорта и защо това е техният начин на живот и техният избор. Гради и Ради! Здравейте! Здравейте! Супер, много готино. Първо да ви благодарим, че ни поканихте. Радваме се да бъдем тук с вас. Винаги е повече от приятно да си пием кафето или водата, на каквото имаме на една масичка. На вода. Да, ние сме на вода. Супер! Кой ще започне? Естествено, както винаги аз започвам. Аз ще разкажа малко повече за моята история, как всъщност реших да се занимавам по-сериозно с спорт, от кога тръгна. Ще се постарая да бъда така кратичка, защото не искам да влизам в дълбоки драми. Като цяло аз винаги съм била човек на движението. Аз обожавам да се движа, аз съм много енергичен човек. Винаги съм пробвала различни неща, но не съм била много постоянна. Говоря за миналото и дойде един момент, когато преди 3 години аз изгубих моята майка. И от тогава аз взех категорично решение, че едно от най-важните неща, които човек трябва да направи, е да се грижи за своето тяло и не само за твоето тяло, за своя ум, своето тяло, начина по който се храни, начина по който се движи. Общо взето, тогава така ми се преобърна живота и наистина взех решение да предприема драстични мерки, тъй като аз живях много нездравословен живот. Правих си всякакви експерименти, гладувания, какви ли не неща, претъпквания, цигари, знаете, кафета много, алкохоли в тинейджърски години. То общо взето това изобщо не се отразяваше добре на живота ми като цяло и взимането на решения. И в този така тъжен момент просто всичко се преобърна и взех едно от най-добрите си решения. И от тогава нататък вече квалифицирана, вече помагаща на стотици хора, мотивирам ги да се обичат, мотивирам ги да действат, мотивирам ги да вярват повече наистина, те могат да успеят. Разбира се, защото аз самата съм преминала през това и продължавам да минавам всеки ден. Та на общо взето, това е накратичко казано. Здравейте, радвам се и аз също да ви видя. Много ми е приятно. Благодаря ви за поканата, за тази топла покана. Благодаря ви, че ни давате възможност да споделим с всички това, през което ние преминаваме. И както говорихме малко по-рано, ако можем да бъдем полезни, да направим така, че повече хора да се грижат за себе си, ще бъдем всички ние много по-щастливи. Това, което аз мога да кажа за нас е, че всъщност пътя не е много интересен, има доста неща, които можем да споделим, но смятам, че най-важните неща са това, че взехме решение
да действаме. Това, че заедно се подкрепяме и вървим в една посока не дава много мотивация, дава ни сила, дава ни вяра и ни кара да се чувстваме все по-добре. Това, което аз мога да кажа за себе си, че аз също цял живот спортувам. Тренирал съм най-различни спортове, баскетбол, плуване, бокс, цял живот по залите и винаги това е било част от моя живот, защото аз много обичам да хапвам. И всъщност тази моя любов идва от моето семейство. Вкъщи ние говорим от сутринта за обяда и вечерта, така че подготовката е много сериозна. Аз за това много обичам да хапвам, но винаги съм знаел, че е добре да търсим баланса, добре е да имаме, как да кажа, да имаме начин да изразходваме енергията си. А какво по-хубаво нещо от спорта? Благодарение на всичко това и благодарение на подкрепата на моята прекрасна съпруга, която вече не е съпруга. Спътника ми в живота стана моя съпруга. Всъщност, нашата история е доста дълга. Не знам дали ще успеем да я разкажем сега цялата, но за мен това е моята сродна душа и аз смятам, че всеки има нужда от такава и всеки, който има подкрепата, може да постигне всичко, което желае. Нашата мисия като семейство е да направим така, че да заразим повече хора с това да се грижат за себе си или по-скоро да са по-информирани, да търсят и да вземат по-информирани решения, когато искат да се погрижат за себе си. Да търсят баланс, да търсят различни възможности и да израстват. Да правят различни неща, да се стараят да растат и да учат нещо ново всеки ден, защото един ден, в който сме научили нещо ново, все пак не е загубен. Надявам се това резюмира до някаква степен. Аз съм nutritionist and behavior coach. Всъщност това на български е... Нутрициолог. Да. И всъщност поведенческо хранене и хранене. Храненето като цяло е моето нещо. Аз много обичам да си хапвам и знам, че всеки тук от нас четиримата най-вероятно обича да си хапва, а и не само. Любовта не е само на мъжете. Знам, че преминава през стомаха, така че моят начин да кажа благодаря, моят начин да кажа обичам те за моите две прекрасни дами, както и за семейството и приятелите, винаги е бил, ако аз успея да им дам нещо вкусно, така съм го усещал. Ако на тях им е вкусно, аз ще се чувствам още по-добре. Затова и всъщност исках да разбера малко по-надълбоко, тъй като имах и един проблем, който трябваше да реша. Исках малко по-надълбоко да се заровя, за да разбера как мога да го реша. А оттам, когато успях да го поправя, всъщност да мога да помагам на повече хора. Аз всъщност имах дискова херния, направих я 2 пъти, беше така доста кофти и тогава взех решение, че аз ще направя всичко възможно, нещата, които имам контрол над тях, да направя така, че да работят за мен. Затова задълбах доста повече в храненето, защото смятам, че то е до голяма степен, може би дори и по-голямата част от намирането на баланса и е много важно, ако искаме да постигнем максимално добри резултати. Това смятам, че е съвсем накратко. Надявам се, че ако имате въпроси, разбира се, задавайте и аз ще се постарая да бъда малко по-така обстоен. Шегувам се. Много благодаря за това представяне. Даже тук имаме коментар, че сте едни страхотни гости от Мария Маркова, така че поздрави. Нини! Здравей! Всъщност, на мен много ми стана любопитно за това, че ти всъщност от проблем си започнал да се лекуваш себе си
и съответно другите хора. Също така много ми стана интересно, че от дискова херния го правиш, но преди това пък въпроса, който ми възникне е, понеже на твоята страница и като сторита постоянно виждам някаква храна и всъщност сега си обяснявам, нали, защо всъщност тя винаги храната е невероятно вкусна, като я погледнеш, защото чак, нали, така започваш да се позабърсваш. Но пък, нали, изключително хранителна и изключително полезна. Всъщност, какви са вашите препоръки по отношение на храната? В смисъл, всяка болест ли си има, не болест, нали, всяко състояние ли си има храна, която трябва да се, над която трябва да се набляга? И как се комбинира храната с спорта? Нали, защото казвам, нали, просто го казвам, защото примерно аз, да речем, мен нищо ми няма или пък примерно искам просто да сваля някъде. Обаче знам, че и храната трябва да, в смисъл няма да се направя изследвания. Тоест, по-добре ли да се направя изследвания преди да започна тренировката, контролирането на храната и така нататък. Имам супер много въпроси, които аз самата не мога да си отговоря. Може ли само едно нещо? Първото и най-важно нещо е да знаеш каква е твоята цел. Точно това аз ще да кажа. Всеки човек е много уникален. Всяко тяло е много уникално. Един човек може да тежи 40 кг. Друг човек може да тежи 140 кг. Един човек може да има диабет. Друг човек може да има анорексия. Трети човек може да има друго заболяване. Знам, че това сега, нали, звучи малко, нали, доста, да, но всеки човек е много индивидуален и всеки човек зависи каква му е целта. Но много често много от хората нямат конкретна цел и това е един от основните проблеми. Много често явление, когато някой се включи и ме пита, не се чувствам добре, искам да се чувствам добре, искам да сваля килограми. Добре, ти ще свалиш килограми, но едно от най-важните неща, които ние трябва да се запитаме, е защо искаш да ги свалиш тези килограми и как те ще повлияят върху твоя живот. Каква е твоята конкретна цел? Дали тези килограми искаш просто да свалиш 5 килограма и искаш да се върнеш после в стария си ритъм или просто искаш да се научиш ти да преминеш през целия етап на трениране, на хранене, на майндсет, на психическа настройка. Много е важно ние да имаме конкретна цел и да знаем на къде отиваме. Все едно да грабнем, ако нямаме цел, все едно да грабнем колата и да тръгнем без посока. Без план и без цел нещата се случват много трудно. Тялото, както тренировки, така относно за тренировки, така и за храна е много индивидуален. Всяко тяло, всеки човек има различни възможности, особено за тренировките и храненето. Така че най-основното, което ние трябва да направим, аз сега тук ще се конкретизирам малко повече към тренировките, гради ще се включи към храненето, но трябва да имаме на първо място цел. На второ място да си зададем въпроса защо искаме да го направим, как ще се почувстваме, когато достигнем тази цел и искаме ли да задържим завинаги този начин на живот. Защото много често хората имат краткосрочни цели. Да сваля 5 кг и после какво правим? Добре, ти ги сваляш за 2-3 месеца тези 5 кг и след това се възвръщаш. Нямаш сформираните навици на трениране, не знаеш защо си тренирал, не знаеш как си тренирал и не усещаш удоволствието от това ти всъщност да се движиш, най-често усещаш просто загубата на килограми, това, че си се лишавал, че е било много трудно във фитнеса, как си няма време, как не ти се е ходило и общо взето всичко е свързано с негативна емоция. Затова е много важно ти да знаеш защо искаш да го направиш, каква е твоята цел, как би се почувствала и искаш ли просто това да продължиш за винаги? Срещаш ли, преди Гради ти да се включиш, срещаш ли такива как е резистанс? Съпротива на това нямам време. Аз много искам да отслабна, обаче нямам време да ходя в фитнеса. Make some. Няма 90% от хората, които се свързват с мен, с Гради, нямам време да тренирам, имам деца, много съм ангажирана, започвам от 6 часа, трябва да готвя, трябва да изпера, трябва да изчистя, трябва да отида до магазина, работата ми е много далеч, прекалено изморена съм, просто нямам време, никой не ме подкрепя. Наистина изморена съм. Много съм ниска. Много пъти се чува от тия неща. Сега има много по-важни неща. По-добре да изпера и да сготвя, отколкото да се погрижа за себе си, защото ако не се погрижа за себе си, може да стане нещо лошо и в крайна сметка всички ще страдат. Ето това е края. Затова
чуваме ги постоянно. Постоянно. Тоест, като да разбирам, че много от хората имаме оправдание за когато трябва да се движим и да спортуваме и да поемем отговорност, обаче когато нещата излязат извън контрол и както се казва ножа опред около, вече отиваме и търсим хапчето при доктора. Само че тогава е твърде късно и не винаги това успява да помогне. Ами да, от опит ще споделя с моята майка. Тя, за съжаление, имаше рак и не се погрижи много добре за собственото си тяло. Тя беше изключително финна мадама, изключително умна жена, един от най-добрите психолози в България, но грижата за тялото липсваше и докъде доведе. Затова не трябва да чакаме всички този момент лошия да дойде, да се погрижим за просто се чувстваме по-добре да живеем един пълноценен живот. Така че без повече оправдания. Превенция. Да. Гради? Превенция, да. Това е думата и другата дума според мен е постоянството. Може би едно от най-важните неща според мен, лично за мен е да направим така, че това, което обичаме да едем, поради ред причини. В смисъл има много неща, които се случват подсъзнателно, има неща, които безсъзнателно се случват и това е много голяма част, е много определяща част. Но това, което е най-важно е ние да направим така, че нещата, които обичаме да едем, да бъдат в норми. Тоест, винаги можем да хапваме каквото и да било. Нали, аз точно това казвам на всички. Не е нужно от ден едно ти да се храниш като културист или като човек, който ще ходи на състезание или нещо. Да, много голяма част от хората си мислят, че от първия ден трябва да започнат да правят някакви огромни промени в живота примерно, си. И да ядат само да пият протеини и така нататък. Ами, това са огромни, в смисъл, аз така го разбирам. Това са големи промени за голяма част от хората. Това може да работи в рамките на месец, 2, 3, година, 2, 3. Нали така? Да. Това, което ние всъщност искаме да направим е, ние искаме да кажем на останалата част от света, тези хора, които се колебаят, тези хора, които търсят начин, да им кажем, че има начин. И начина не е да започнем от ден едно като професионален атлет, а начина е да намерим нашето нещо и постепенно да го развиваме. Тоест, много често отиваш и правиш едно действие, свързано с това, да кажем, да си купиш здравословно. Чул се някъде, тази храна е много хубава, тя е много полезна за теб. Отиваш се я купуваш. Един път, 2 пъти, 3 пъти, 5 пъти, колко пъти се я купуваш? Кога забравяш? Кога идва момента, в който почваш да мислиш, т.е. изтърваш, прескачаш. Идеята нашата е, че когато ти се стараеш overall, като цяло да се структурираш едно меню или като цяло да намериш нещата, които на теб ти харесват и те да ти дават достатъчно енергия, която измерваме, разбира се, или в калории, или в килоджаули, но когато знаеш колко енергия ти трябва на теб всеки ден и знаеш дали искаш, да кажем, да свалиш няколко килограма или искаш добре се чувстваш, просто искаш да поддържаш същото тегло или пък искаш да качиш мускулна маса, избираш вече начина, по който да го направиш. След което е много важно времето, в което също се храниш, времето, в което ядеш определен вид храна. Но това са все неща, които хора като нас, които са ги опитали, които са ги изучили, могат да ви бъдат полезни с това и да ви помагат, без значение кой е. Но в началото се изисква единствено и само да вземете решение, да намерите това, което на вас ви е окей и да го правите. Защото от ден едно, ако започнете, най-вероятно след месец или два, нещата ще стоят по съвсем различен начин. Особено ако точно това е нещо, което всички диети
смятам, че им е общо. Докато това, което ние правим, не е точно диета. Според мен това е лайфстайл, според мен това е начин на живот и ако ти мислиш за това, къде съм аз днес, какво ще ям, но не от днес за утре, ами от края на седмицата за останалата част или за другата цялата седмица, да имаш конкретно план, да знаеш какво е необходимо да ядеш всеки ден, кои са нещата, които пък на тебе ти доставя удоволствие да хапаш и да ги включиш. Ако просто се направиш една проекция, ти имаш контрол, ти имаш възможност да направиш най-доброто за себе си и всъщност да направиш превенция. Да направиш превенция на това, да вземеш контрол, да можеш сам да... Знаете ли, има различни видове хора. Единият вид хора казват, окей, аз мога и ще направя всичко възможно. Аз имам контрол. Другите казват, прехвърлят отговорност и казват, когато дойде момента, доктора ще ми даде хапченцето и аз ще се оправя. Тоест, когато сме отговорни, вземем всичко в наши ръце и това, което е необходимо, това, което не е по възможностите, просто го правим. Дали имаме или нямаме време, според мен отговора на този въпрос е въпрос на избор. Въпрос на избор, но цял живот можем да работим за пари, това е съвсем сходно, цял живот можем да работим за пари или да не хаем за здравето си и накрая ние ще плащаме с тези пари, за да си търсим здравето обратно. Така че колкото по-рано, който и да е, колкото по-рано разбере, че контролът е в наши ръце и че може да направи някакви малки промени, които да го задвижат в различна посока, толкова по-добре. Защото всичко е възможно, стига ние да правим стъпки по пътя към това, да правим промени или към това да се грижим по най-добрия начин, който знаем към днешна дата, като разбира се, когато, както споменах по-рано, когато научаваме по едно нещо мъничко всеки ден, ние драстично ще се подобряваме и всичко това ще се променя. Картината върви заедно с нас. Аз тук, преди да продължим, бих искала да призова нашите зрители, тези, които ни гледат в момента, ако имате някакви въпроси към Гради и Ради, моля ви се, задавайте ги. Те са тук за вас. Така че, да. Имаме абсолютни специалисти в момента и тук още един път по този начин си припомняме как наистина всеки може да се опитва да прави нещата сам, но понякога в повечето случаи дори е по-добре да се допитаме до специалист, особено ако става дума за нашето здраве, защото то е малко като ако човек нищо не разбира и отиде и почне да си поправя колата сам, или телевизора сам, или сам да си изписва някакви рецепти. Резултата не винаги ще е този, който искат хората. А мен е много интересно от вашата практика. Всъщност хората повече искат да свалят килограми или искат по-скоро да са в добро здраве. Задавам го този въпрос, породен от един мой разговор с една моя приятелка онзи ден, която казва, да ти кажа, когато тренирах, аз не свалих килограми, нали? Тичах, тренирах, но много ядях, много се хранех. Не свалих килограми, обаче така някак си тялото ми изглеждаше много по-добре се чувствах, нали? Това беше нейният коментар. Всъщност, аз, нали, това, което чувам и от мои приятелки и приятели, всички, всъщност, първата им е цел да свалят килограми. Всъщност, това ли ни е нужно на нас, да свалим килограми или какво е всъщност? Ами, относно тренировките, понеже ти попита, нали, хората какво най-вече търсят, дали конкретно да свалят килограми. Сега ти конкретно питаш повечето за жени, защото доста от жените задават този въпрос или търсят нещо друго. При мен хората са отражение на мен самата. Всеки човек, който се включи и който ме попита нещо, той е видял нещо в мен, което той иска да притежава. Те са две неща. Едното нещо е енергията ми, другото нещо е иска да свалят килограми. Тези две неща са взаимно свързани. Ние искаме да свалим килограми
Не защото просто ще свалим килограми, защото ще се почувстваме по някакъв начин. И този начин ще повлияе по някакъв друг начин на нашия живот. Дали било в връзка, комуникация, бизнес, енергия, начин на говорене, любов и така, и така, и така. Тоест, повечето хора, пак казвам, всеки е различен, но повечето хора искат да се чувстват добре в кожата си, за да излъчват така една супер готина, зареждаща енергия. Защото когато човек тренира, повярвайте ми, това ме спасява всеки Божи ден от тези негативни мисли, които са така преминават в моето съзнание. Толкова повдигат енергията, хормона на щастието се повишава, всичко се подобрява. Точно взето, хората искат да свалят килограми, за да се почувстват по определен начин. Няма как ние да искаме просто да свалим килограми, защото те вътрешно си представят как ще изглеждат, след това вътрешно следва как ще се почувстват те. И след това вече започват да се нареждат по какъв начин ще изглеждам, какво ще си купя, с кого ще излизам, как бих говорила пред публика или как бих говорила пред партньора, пред който и да е. Общо взето всичко е взаимно свързано. Много, много страхотно казвам. Да, а всъщност вие как може да помогнете на нашите зрители? Какво може да направите за тях? Какво можем да направим? Ние по-точно можем да кажем много неща. Поне аз говоря за себе си, но едно от най-основните неща е, когато даваш информация на човек. Аз съм сигурна, че от правилния човек, който е готов от среща, той ще разбере. Ние даваме постоянно много безценна информация и постоянно помагаме. Но от хората зависи те дали ще имат резултат. Защото ние даваме всичките знания, които притежаваме, но действията са от вас, от абсолютно всички хора. Това е нещо, което... Нещо, което реално отличава едните хора от другите. Май само действат. Защото ние всички искаме, въпрос е колко действаме по този въпрос. А всъщност къде могат да ви намерят нашите зрители? Нали? Как могат да се свържат с вас? До няколко дни трябва да е готов нашия уебсайт, който ще бъде предимно на английски, но ще има и български. Другото нещо, което може да се случи, могат да ни намерят в Facebook. Имаме различни странички. Fit Healthy Family, GR или Healthy Mama, GR Ready Go и всякакви такива различни имена. Но най-важното може би тук е да направим така. Ти попита как можем да помогнем. И наистина има различни начини, по които можем да помогнем, но според мен най-релевантният, най-предпочитаният начин да помогнем е като направим така, че да бъдем част от едно цяло, да се създадем, да бъдем един екип в постигането на резултатите си, да направим така, че от нас да идват знанията, а от човека отсреща да идва само инициативата и да поеме отговорност за своите действия. Тъй като това, което ние правиме, от нашия опит и от нашите знания прилагаме всичко. И хората, които го ползват това нещо, и хората, които са готови и търсят и създават сами обстоятелствата си, създават сами, по техни предпочитания създаваме минуто за хранене. По техни предпочитания създаваме тренировките. Всичко е толкова индивидуално, колкото самият човек отсреща желае. Работили сме с различни хора, всеки има различни интереси, всеки има различна връзка с храната, по различен начин, харесва различни неща и това за нас е много важно. Аз не искам да направя на някой режим и да му кажа ти ядеш толкова калории, правиш това и отслабваш. Защото това е нещо, което всеки предлага. Това, което лично аз предлагам на хората, с които работя, те сами да решат какво ще ядат. Но
аз да ги посъветвам кога ще бъде най-подходящия момент да ядат едно или друго нещо и след това да изчисля. Тъй като предимно аз изчислявам и изчислявам доста неща, следя микро и макронутриентите, следя в процентно съотношение, следя в грамове и всъщност е доста строго от моята страна, но това не е необходимо да се случва при вас. Това е информация, която, разбира се, всеки може да получи, когато работим заедно. И всъщност съм имал клиенти, с които успяхме да направим така, че те да подобрят многократно и знанията си, и уменията си, и да продължат след месец, 2 или 3 сами по своя път. Нашата цел е, когато се сблъскаме с някой, той да се здобие с достатъчно информация, да стане достатъчно уверен и да продължи сам пътя си. Да не си дава парите за най-различни трендови програми, които днес и утре ще имат различни имена, но в същността си най-вероятно ще бъдат сходни. Просто сам да може да взема достатъчно информирани решения и да може сам да се погрижи за себе си. Защото ако ние не се погрижим за себе си, мисля, че няма кой друг да го направи. Което отговаря на един от по-ранните въпроси. Имаме ли време да си подготвим храната? Имаме ли време да спортуваме? Имаме ли време или нямаме време? И всъщност много често едно нещо постоянно ми се върти в главата. Ако нещо е безплатно, кой е продукта? Къде е продукта, ако нещо за теб е безплатно? Много често отговорът е ние сме продукта. Така че много добре си помислете за това какво правите, защо го правите и вземете информирано решение. Колкото повече информация имаме, колкото по-достоверна е тя, разбира се, трябва и да е достоверна, толкова по-добре. Така че ние сме тук, за да бъдем полезни, както можем, но с това смятам, че ще бъдем най-полезни. Тъй като сме преминали през някои така не много приятни моменти и искрено желаем хората да не им се налага да преминават през точно такива неща, за да достигнат до информацията и да достигнат до това. Но ние сме тук, ние сме щастливи, ще направим така, че вие също да сте щастливи, ще ви държим също отговорни, защото който не е отговорен е безотговорен. Така че това е. Само да вмъкна още едно нещо. Да, това всичко, което каза Гради, е наистина правилно. Ние се стараем винаги да помагаме, винаги да даваме, но едно от най-основните неща за мен като цяло беше, че преди аз не уважавах, не обичах, мразех тялото си и не уважавах себе си като човек. Много често вие знаете, аз съм човек, който постоянно говори за спорт или за вътрешното душевно състояние. Няма как ние да не заобичаме нашата обвивка, ако първо не заобичаме нашето вътрешно аз. Защото всъщност от нашето вътрешно аз е сформирана нашата обвивка. Тоест, ако ние не направим така, че да заобичаме себе си чрез действията, чрез вътрешните навици, и ако направим така, ако не ги променим тези навици, няма как ние да променим външната обвивка. И за мен основното нещо, което всеки човек трябва да разбере и всички, на които помагаме, е те да разберат, че храната, движението и инвестицията в нас самите като душевно състояние е едно от най-важните неща, които трябва да направим, за да имаме визуална промяна. Но най-вече всичко започва отвътре, като започнем с думата любов. А как ще получим тази любов? Когато именно даряваме нашето тяло с най-безценното, храната, горивото, движението, което ще ни изваят прекрасна фигура, ще се чувстваме по-енергични и разбира се, на първо място, нашата вътрешна настройка, за това ние да вземем решение да се променим и да заобичаме себе си благодарение на действията, които сме решили да направим. Заваляха едни сърца, едни харесва. Така че да.
Много точно казано. Искам само да върна малко фокуса и камерата настрани. Поговорихме си за колко е важно, нали, храната, действията и спорта. А кои са най-важните неща за вас, за да върви вашата връзка напред, да се развивате заедно, да имате тези усмивки и тази прекрасна емоция, която строи около вас? Кои са нещата, които правят тая магия, както споменахме вече при вас, наистина е като една вълшебна приказка, от 10 годишни се познавате? Да, така е. Ами аз ще започна, защото съм дама. Аз ще съм кратичка. Наистина ли? Искам само да благодаря на Вселената, че този младеж, господин Енев, е мой партньор в живота. Той беше мечтаната ми любов, беше човекът, който за първи път видях, за първи път се влюбих. Но нещо, което видях и нещо, което до ден днешен ни крепи, е това, че на първо място една двойка трябва да бъде приятел със срещния човек. Трябва да има комуникация, трябва да бъдем абсолютно на 100% откровени и да се подкрепяме. Да вярваме повече в човека от среща и да вярваме, че когато споделим, не да очакваме, и той сега не ме разбира, сега защо не ме подкрепя, аз искам да спортувам, той се прибра от работата, тръжка краката, каза, нищо не помага. Дай ракията, дай салата. Да. Но едно от най-важните неща е, когато седнеш и погледнеш човека от среща, да му споделиш от сърце и да му кажеш абсолютно всичко. На първо място, за мен, това е приятелството. Да има добра комуникация. Те са много неща. Аз не знам откъде всичко те наистина са много, но за мен комуникацията е едно от най-важните неща, защото без разговор до никъде не се стига. Премълчиш ли нещо, то става част от теб. Така че не трябва да премълчаваме нищо. На мен каквото ме е на сърцето, това ме е на устата. За добро или за лошо, когато имам да казвам нещо, аз го казвам, споделям го, след което го обсъждаме и всъщност така продължават нещата. Когато има напрежение, знаете ли, за мен кое е най-важното? Най-важното е човека от среща да знаеш, че има добро намерение към теб. Аз знам и съм сигурен, че тя има добро намерение към мен. А от другата страна той, мъжа, да е достатъчно силен, за да може да признае някой път. Много често ние мъжете правим, да кажем, грешки, но изисква се сила да си признаеш, след което се изисква още малко кураж, за да го обсъдиш и така. Но идеята винаги има крив и прав. Много често може да е мъжа, може и да е жената, без значение кой е крив и прав. Ако не намерим общ изход от ситуацията, т.е. двамата да сме окей, няма изход от ситуацията. Ситуацията остава. Това остава като незатворена страница. И ако натрупаме много такива страници, това е предпоставка за подхлъзване върху такъв твърд лед. Което означава, че за мен най-важно е първо, когато нещата почнат да стават много сериозни, малко да разчупим леда, малко да не се вглъбяваме толкова много, да направим така, че някак си на шега нещата да преминат на шега. Тоест, много често нещата стават прекалено сериозни. И това е индикация, че ние всъщност приемаме това, което от срещната страна иска да ни изкомуникира, иска да ни каже като критика. Всъщност, работата върху нас самите е и работа между нас. И ако трябва да бъда възможно най-специфичен, ще ви кажа, че най-хубаво е и най-добре е, когато имаш възможност да споделяш житейския си опит, да споделяш пътя си, да споделяш интересите си и да обичаш някой. И най-добре е, когато от срещната страна те разбира. Най-добре е, когато
от срещната страна търси, вярва, мечтае и те подкрепя. И без значение какви спорове има, без значение какви са проблемите, защото такива винаги има, без значение какво се случва, когато има подкрепа, когато има разбиране, когато има изслушване, нещата стоят по съвсем различен начин. А ако ти знаеш, че когато имаш проблем, можеш да го споделиш и без значение какво каже от срещната страна, много по-добре е да споделиш. Много по-добре е да изкажеш нещата, защото тогава всичко е на масата. Картите са на масата. Няма как ние да премълчаваме и да очакваме нещата да бъдат различни. Много често ние всъщност знаем, че сме от различни светове. Мъжете мислят как да решават проблеми, жените мислят те са по-чувствителни, мислят за някакви други неща. Другите от Венера. Просто трябва да намерим общ език. Просто трябва да има комуникация. Да има комуникация. И понякога, само да нашето егото трябва да го оставим на една страна, защото аз като човек, всяка връзка, всеки човек, всяко едно дете, всяко едно нещо преминава през различни етапи. Така че няма значение през какъв етап си. Може да е много лош, но най-важното е за момент да седнем. Той живота така иначе ще дойде и ще каже пляс, един шамар за брадето, седни сега и помисли защо така се получи, къде не върви и какво се случва, но егото, понякога аз лично няма да лъжа, взимала съм се прекалено на сериозно и нещата не отиват изобщо на добре, докато живота ми плясне два шамара и ми каже, аз се успокой малко, седни и си поговори с партньора, виж на къде кривна, защо така се държи с този човек, той не е виновен. И съм благодарна за всички тези мои моменти, защото наистина човек не трябва да се взима много на сериозно, но в крайна сметка тук сме да израстваме всички заедно, да се подкрепяме, да се говорим. Така, да има най-вече чисти разговори в взаимоотношенията. Прякора ме живот. Шегувам се. Не, аз само не чух какво каза. Прякора ме е живот. Доколко е важно според вас личностното развитие? Да. Всъщност то е най-важно. Едно такова събитие всъщност не запозна всички заедно. Да. Няма как без да започнеш. Аз лично, без човек да се мотивира вътрешно, без да инвестира в себе си, няма как да има външни резултати. То, ако човек не започне да инвестира първо във вътрешното си състояние, то като цяло всичко, което е отвън, тяло, мебели, всичко, което се случва, е било в ума на някой човек. И няма как ние да очакваме нещо да се случи в абсолютно противоположната посока. Така че ако искаме някаква външна промяна, задължително трябва да има личностно развитие в какъвто и да било аспект в живота, в какъвто е. Ние постоянно трябва да се учим, постоянно. Много хора ми пишат, Ради, как това, как онова. И аз казвам едно. Всеки Божий ден аз се уча. Не пропускам ден, в който да не науча нещо ново. Не пропускам ден. Всеки учител е бил ученик и всеки учител трябва да бъде ученик. Много е важно човек да инвестира в съзнанието си. Това е безценно. Спреш ли? До там си. И има някой по-добър, винаги ще има някой по-добър. Но точно така тръгваш по спиралата надолу, защото почваш да се въртиш с твоята информация, която си имаш и най-често, ако нямаш правилна среда, става лошо. Засягаме едни такива много теми. Да. Вие как само да кажа, че Гради преди изобщо като цяло ние двамата преди изобщо не четяхме книги, изобщо не инвестирахме в нашето личностно развитие. Общо взето, покрай тези последните няколко години Гради бих казала, че доста книги чете и даже вечерно време понякога се прибира много късно. И гледам сутринта нощната лампичка включена и той си е чел. Въпреки това той си прави ритуала да инвестира време за неговото съзнание, което е супер безценно. Да, трябва. Гради иска да каже нещо. Трябва да. Каква е цената, Гради? Хубаво е човек
да намери нещата, които обича и да ги прави. Всъщност, аз винаги съм чел по, как да кажа, винаги ми се е налагало да чета. И винаги съм броял страниците. Колко страници чета. Искам да ви призная нещо. Много често, много наскоро ми се случи да се изгубя. Толкова да ми е интересно, че да не чета. Толкова да ми е интересно, че да не броя страници. Това ми се случва рядко, но когато фокуса ми е толкова и вниманието ми, когато е насочено толкова много към едно нещо, тогава нещата са различни. Ако и вие изпитвате затруднения да правите едно или друго нещо, ако и вие с нетърпение очаквате всяка секунда това да дойде края, това означава, че вие пропускате много голяма част от нещата. Аз това го свързвам с моето четене на книги. Случва ми се да чета много бързо, случва ми се и да чета много бавно, да чета една страничка, която препрочитам около 30 пъти и оставям книгата. И това е било част от играта за мен. Но интересното в случая е, че аз също злоупотребявах с ракията и с всичко друго, което може да си представите. Но това е опит. Това е безценен опит. И добре е човек да си даде сметка наистина кои са нещата, които на тебе лично биха ти били от полза, кои са нещата и инструментите, които е добре да имаш в себе си. Ако си майстор, ти трябва да имаш правилните инструменти. А ако искаш да ставаш все по-добър, ти трябва да търсиш такива, ти трябва да ги сменеш, ти трябва да бъдеш гъвкав и трябва да имаш възможност да правиш радикални промени. Аз поне така мисля, аз се старая да бъда много гъвкав, правя различни неща, правя ги по различно време и всъщност всичкият този опит ми дава възможност след това да бъда още по-полезен за хората, на които това е необходимо. И също за най-близките си. Интересното, може би едно от най-интересните неща е, че точно това, което говорихме за средата и за инвестицията в себе си, са две неща, които се препокриват. И според мен всеки човек, който не се е замислял какво и колко му коства той да не инвестира някакво време за себе си, е необходимо да помисля. Дори да не четем книга, дори и нашия спорт да е 10-минутна разходка след като хапнем или 30-минутна разходка в рамките на деня, това е начало, това е нещо. Без да четем книга, дори да седнем и да преосмислим какво се е случило предния ден или просто да помислим какво се случва просто без абсолютно нищо в рамките на 5, 10, 15, 20 минути, да си дадем време да разберем какво точно се случва и да бъдем тук и сега, в настоящия момент, е много ценно. Тогава можем да направим огромни неща. Поне за мен това е нещо, което е много важно и ценно. Различни инструменти винаги да продължаваме да търсим и да оставим егото на една страна. Понякога ние всички искаме да изкараме мускулите отпред или пък да нашамарим някой, но много често най-силното оръжие на човека е словото и знанието. Така че да бъдем по-образовани, да бъдем по-влюбени, да даряваме повече любов и да се движим заедно. Инвестицията на личностното развитие наистина е много важна част от това ние да подобрим във всеки аспект живота, във всяко едно нещо. То е една така голяма точка, от която тръгва абсолютно всичко. Без него малко трудно. Аз тук имам един въпрос, към вас лично. Ако единия се развива, а другия не го прави, как... Нямаме екип.
тогава нямаме екип. Да. Ами, пак е въпрос, ако е конкретно за нас, ние в случая си работим като екип. Той хем сме екип, хем сме две, така, хем сме различни хора, точно така. Всеки човек си е индивидуален. При нас се случи така, че не знам дали е късмет, не знам дали ние просто си го направихме така. Ние винаги сме вървяли в една посока и ние винаги сме инвестирали в нашето здраве, ние винаги сме инвестирали в това ние да се чувстваме добре, винаги сме се старали да помагаме на хората и някак си винаги сме вървяли ръка за ръка. Но като цяло аз привличам един тип хора, Гради привлича един тип хора, двамата привличаме един тип хора и това е нещо прекрасно, защото хем сме индивидуални, но хем сме заедно. All in. Да. Така че ние се развиваме винаги заедно, да отговоря по-точно. В различни посоки, но заедно. Но конкретно за личностно развитие, конкретно за вебинари, семинари, курсове. Курсовете сега тук са малко по-различни и обученията, но общо взето за личностното развитие ние винаги сме двамата. Нормално да са по-различни, той като женското и мъжкото ляво, но въпросът е да гледате в една посока. Да. Всъщност, мен това много ми хареса, че мисля, че ти, Гради, даваш шанс на много хора, които много обичат вечерната си ракия, което няма нищо лошо. Нали, все пак да направят някакво усилие и да направят нещо добро за себе си, защото дори, че има ракията, всъщност тя не пречи на това да спортуват, нали? Точно така. Тялото си. Точно така. Нека това не е наистина оправдание, защото нали, за много хора това също е оправдание, ама изобщо няма нужда да бъде. Ами, аз мога тук да говоря сега малко по отношение за тези навици. Ракията, цигарите, тези на пръв поглед неща, които не са нужни на нашето тяло, те са свързани с нещо. Те са свързани. Няма лошо в това ние да седнем да изпием една чаша вино или една чаша ракия, стига всичко да е в рамките на допустимото. Но тук също така и с храната, сладичко или нещо друго, което пица или което ни се иска. Много често ние изграждаме тези навици. Навици на действие, навици за напиене, навици на хранене, навици на действие, навици на нещо. Но най-често тези негативни навици са свързани с даден вид емоция. Нека да вземем пример ракията. Примерно. Прибираме се от тежък ден на работа и какво се случва? Единственото на развлечение. Защо аз да седна сега хубаво, да взема един душ, да си направя една хубава вечера, готина, да ми е свежо, да ми е леко? Защо не го направя? Ами защо аз мога да взема една ракия, малко да ме замае, да ме накара да забравя аз за днешните проблеми, които съм имал на работа и така по този начин ще вземам всичко по-леко. И това повтаряло се едно и също нещо. Това е само един пример. Всеки има различна връзка с храната, с алкохола, цигарите и всеки един вреден навик. Но този навик това нещо е било повтаряно постоянно. Всъщност, вие не се нуждаете от ракия, вие не се нуждаете от цигари и не се нуждаете от вредни навици, не се нуждаете от това да се претъпквате, не се нуждаете от това да изядете една торта или общо взето всички тези навици не са ви нужни, но вие ги свързвате с даден вид емоция, който ви е накарал да мислите, че по този начин вие се успокоявате. И едно и също нещо повтаряме постоянно, то вече става част от нашия живот. Но за да намерим баланс, баланса, може би много често на голяма част тук от аудиторията, може би ще им бъде необходимо повече време. И всъщност е много добре да разграничим нещата, защото за едно е правилно, за друго е правилно. Но в крайна сметка има способи, по които ние можем да преценим дали вредим на себе си или не. И тогава, когато разберем, че вредим на себе си, било то с някоя мисъл, било то с алкохол, без значение какъв, било то с някакъв вид лек наркотик или тежък наркотик, това са средства. Това е средство. Както спорта е средство, така и алкохола е средство. И е много важно ние да разберем в живота с кое превозно средство искаме да се придвижваме.
Едното е трудно да го управляваме, защото е с ръчни скорости и трябва ние да натискаме гъста, спирачката, да сменяме като на Варброк отгоре скорости, но другото е доста добре се придвижва, автоматик е, няма проблеми, даже си го пускаш, то само се управлява, ти можеш да си пиеш кафенце. Това е американска кола, да знаеш, това е Кадилак, дето говори за него. Да, идеята ми е, че има различни пътища, по които ние можем да се придвижваме. И всеки сам може да прецени какво може да направи, какво иска да направи, кой е неговия път. Защото ние тук можем да кажем много неща, нали? За алкохола, за цигарите. Всеки има причина да прави едно или друго нещо и не сме в главата на никой друг, но в крайна сметка има начини и способи, по които да преценим дали вредим на себе си или не. И ако резултатите, които виждаме или искаме да виждаме, не ги виждаме, трябва да потърсим причината в себе си, в нашето отношение към храната или алкохола, или с каквото там злоупотребяваме и да направим така, че да бъдем отговорни. И точно това е нашия призив към хората. Вземете контрол над нещата, които можете вие да повлияете. Защото без значение дали алкохол, цигари или там, каквото ще да е, това са неща, които ние можем и би трябвало да контролираме. Безконтролното води до неща, които са извън желанията ни. Тоест, ако ние се пуснем по течението и живеем един живот за дълъг период от време, последствията могат и да бъдат необратими. Така че нашия призив е да прецените. Разбира се, намерете вашето нещо, не от първия ден да бъдете спортисти, не от първия ден да не пиете, да не пушите и така нататък, но вземете ли решение, започнете ли да търсите, информирате ли се възможно най-добре и знаете ли къде искате да бъдете след седмица, месец, година, две или края на живота, вие ще знаете кое ви е необходимо. Колко може да злоупотребявате с храната, колко може да злоупотребявате с алкохол, ако пиете, колко може да злоупотребите с себе си. Защото в крайна сметка всичко, което ние правим за себе си, сами си го правим. И няма кой друг да дойде да ти каже, виж какво, знаеш ли, днес аз ще излизам и ще си хапвам и ще си пивам и така нататък. Ти можеш да кажеш да, можеш да кажеш и не. Ако твоята цел е една, без проблеми казваш да. Ако твоята цел е друга, знаеш стъпките, които трябва да вървиш в тази посока, може да кажеш не. Може да кажем не на всичко, може да кажем да на всичко. Въпрос на лични подбуди. Въпрос на това какво сме готови да направим за себе си. Колко сме информирани. Много е ценно да имаш също и отправна точка, да имаш пример, да виждаш различните примери. Хубаво е да можем и да търсим. Да можем и да търсим различни модели на поведение, различни съдби да виждаме и да си дадем време. Време, в което да мислим, да анализираме. Да анализираме това, което се случва около нас, това, което се случва с нас. Така смятам, че можем да направим най-много за себе си. Надявам се, че да, беше много, много хубаво и много красиво казано, но в мен се породи два въпроса. Единият е да анализираме, само че ние понякога този анализ го минава в прекален упрек към нас и към това обвинение, което минава в обвинение ето сега, примерно, аз тренирам 100 човек, нали, или правя това и това и това, а пък моите приятелки ми се обадиха и ми поканиха, те ще се събират на пица. Аз като отида на пица, няма какво да ям друго, освен пица. И това е против моята диета, да речем. Номер 1.
И въпрос номер 2, ти каза че можем да само нарушаваме, как го каза ти? Да можем да казваме не и да казваме. Не. Друга дума използва да се самонаказваме. Какво по-точно имаше предвид това? Аз мога да споделя относно самонаказването. Граги може да сподели с неговия опит, аз мога да споделя с моя опит с храната. И то не е само само с храната, ми с много неща. Когато прекаляваме с нещо и било то дали е с храна, дали с алкохол, дали с, както Гради спомена, леки наркотици или така нататък, каквото и да е, това е знак, че ние се опитваме да се преборим с нещо. Сега с пример ще дам с храната. Когато липсва нещо и когато нещо не е удовлетворено вътрешно в нас самите, ние се опитваме да запълним това нещо. С какво? Давам конкретен пример просто за храна в момента. Другия вариант, разбира се, когато сме под висока енергия или когато сме нещастни, тъжни, отваряме хладилника и започваме да си хапваме. Другия вариант, който може да е отказ от храна. Отказ от храна отново може да бъде от това, че ние не се чувстваме удовлетворени от себе си, от това, че не се чувстваме достатъчно добри, от това, че не се чувстваме пълноценни, че не може да общуваме. Може да са хиляди причини. Липса на любов. Такива много хиляди чувства може да има вътре и по този начин ние на подсъзнателно ниво искаме да самонакажем себе си, като спрем да се храним. И може да бъде и по същия начин обратното. Всъщност аз това, което имах изпредвид за самонаказването, е свързано с нашето подсъзнателно чувство към храната или към даден вид алкохол, свързано е с нашето битие, свързано е с това по какъв начин ние сме водили живота си, какви са нашите примери, какво сме виждали, какво усещаме като правилно, какво усещаме като грешно. Но идеята ми е, че много често нашата връзка с храната, с алкохола и с всичко останало е изградена. И ние имаме модели, които следваме. Всъщност, понякога правенето на нещо такова, то не дава, ние го приемаме като подарък за себе си, ние го приемаме като възнаграждение, друг път ние го приемаме като наказание. Но много често, когато ние приемаме нещо за себе си като подарък, защото го свързваме с хубав момент или емоция от живота си, като малки най-често, много често това нещо, само че всъщност, когато се вгледаме в нашите текущи цели, виждаме, че не съответства. Тоест, начинът ни да си дадем любов не е правилен от гледна точка на резултата, който искаме към днешна дата да постигнем. Което означава, че ние се самозалъгваме, ние се самонаказваме. Това имах изпредвид, защото много често нашата визия трябва да определя нашите действия. И ако ние нямаме информация и не можем да потърсим в себе си решение, не можем да потърсим в себе си проблем и ако гледаме само навънка, няма как да разберем, че всъщност нещата, които ние искаме да си дадем, за да се почувстваме по-добре, много често са неща, които не ни влияят така благоприятно, както на нас не се иска. Това беше нещо, което исках да кажа. А другия въпрос, само ако може да ми го повториш първия, защото не се сещам. Тя сподели за това, за пицата, че се чувства виновна, ако някой не е наприятно. Компанията. Само искам да кажа едно нещо преди да. Един съвет. И този съвет е: не оставяй средата да променя теб, а ти промени средата. Така че това е нещо, което аз научих, много ценен урок. Пица. Аз много обичам пица. Между другото, много често ям пица. Най-малко два пъти в седмицата ям пица. Браво! И всъщност, искам да ти кажа, че има
едно нещо, което е много ценно за мен и смятам, че ще бъде много ценно за всички, които ни гледат, също и за вас. Тук започвам да цитяваме, да искам да ти кажа. Ако всъщност... Гратизията си облиза. Да, аз вече съм в ресторанта. Ако всъщност имаш няколко възможности да отиграеш тази ситуация, според мен първата и най-подходяща е да отидеш и да ядеш пица с тях. И много хора ще кажат, как така? Ма какви работи говориш ти? Нали така? Всъщност, ако има моменти, в които смяташ, че храната или нещо не е в разрез с това, което ти по принцип би искала да правиш, може да направиш изключения. Не на всяка цена всичко днеска трябва да става по твоя начин и трябва да намериш начин да бъдеш гъвкава и да си адаптивна. Всеки човек трябва да е гъвкав и адаптивен, доколкото му е възможно. Което означава, което ни води към нещо друго. Ако си позволиш една вечеря с приятели на седмица, каквато и да е тя, каквото и да едеш, това по никакъв начин, това са 4 пъти в месеца, не така? Това по никакъв начин не може да те спре. То може единствено да те забави. Това е първото нещо. Второто нещо е, че ти можеш да направиш пицата. Да кажеш на твоите приятелки, че днеска ти ще правиш пицата и това е условието. А пицата, когато я направиш ти, ще имаш възможно най-голям контрол. Ако знаеш какво ще ядеш днеска и включиш пица в своето хранене, ти можеш да бъдеш и в дефицит. Можеш да бъдеш и в баланс, можеш и да правиш каквото си искаш, защото имаш възможно най-голям контрол и най-много информация за това, какво има в пицата. Така че има различни начини. Ако обичаш храната, ако обичаш приятелите си, тези хора, които обичат пица, можеш да я направиш ти за тях по твой избор. Това е условието. Или да приемеш, че един ден, но не всеки ден, разбира се, това да е така, един ден и през останалата част от времето ти работиш за постигане на твоята цел. Тоест, не може винаги всичко на всяка цена да става по един определен начин. Винаги трябва да има буферна зона, винаги трябва да имаш как да кажа? Трябва да имаш възможност. В бокса на това му казват сайдстеп. Не знам дали сте го чули. Трябва да си гъвкав. Аз другото, което исках да кажа, понеже много ми препозна с това нещо, дори искам да ви кажа, че дори за мен, аз като човек, който спортува постоянно, който се старае да се храни доста добре, дори аз понякога имам чувство за вина. Аз не съм безгрешна. Много хора си мислят, че аз съм супер енергична постоянно и се храня на 100%, ма всичко перфектно. Не. Искам да ти кажа, прекрасна и хората, които и прекрасни хора, че в момента, ако на тебе говоря и се свързвам с себе си, че понякога и аз правя неща, понякога ям пица. Много пица. И на другия ден съжалявам много, че съм яла тая пица. И това се е случва много често. Но едното от най-основните неща, защото ти каза, е, че почва една вина, почва едно неудовлетворение, започва, сега не трябваш да го прави. Ти прекарваш часове, мислейки за вчера какво си яла. Вместо да живееш днеска, да отиш 10 минути да бягаш или да вървиш някаква разходка направиш. Но толкова енергия отива в това. Енергията ти отива на грешно място и блокира движението. Това е. Нещото, което трябва да направиш е пресичаш тази твоя мисъл на момента и казваш прощавам си. И едно от основните неща, които трябва да направиш е не да промениш, да направите. Извинявам се, говоря едно от най-основните неща, които трябва човек да направи е, когато иска да направи промяна, не да спре всичко изведнъж, не да започне да променя целия си живот от точка, от абсолютно всички навици, а да започне по-мъничко. Един по-малко. Даваш за всички падежи. Падежите трябва да са там. Лошата храна трябва да е там, за да те научи, за да знаеш какво да правиш, за да бъдеш по-стриктен за бъдеще. Лошата храна трябва да е там. Трябва да падаш, за да се учиш. Но за да се учиш и да продължиш напред, трябва да скъсаш
тази верига на тези негативни мисли от вчерашния ден, това, което се е случило, и да кажеш, прощавам си, днес започвам да действам. Утре пак ще се случи същото. Особено хора, които са начинаещи и хора, които започват нов навик, дали било движение, храна или каквото и да било, пак ще се случи също. И пак, и пак, и пак, и пак. Много интересен, холистичен подход, който много ми хареса. Докато следващия път ще встане, падаш, печелиш. Падаш, печелиш. Докато не паднеш 200 000 пъти, няма как да достигнеш до основната цел. И да станеш 200 001. И да се изправиш един път повече. Да, и аз това ще да кажа. Аз искам въпроса. Само да се върна към, преди да зададем въпроса, имаме въпрос от публиката. Искам само да се върна към ракията, защото още от тогава ми се върти в главата и нямах възможност да го кажа, държа. Преди няколко седмици гледах едно предаване за столетници, български. И бяха жени и мъже. Имаше два случая, точно свързани с ракията, и аз ги запомних. Единият човек каза, че не е близал при живота си. Беше на 100-101 години българин. А другия дядо каза, че всеки ден си е изпивал по едно-две малки ракийки. И двамата бяха горе-долу на 100 и няколко години. И двамата бяха супер щастливи. И двамата бяха с супер свеж мозък за годините си. Тоест, както вие казахте, просто давам още един пример. Въпросът е да има равновесие, да има равноденствие, ако щете, както е между сезоните, и да не вреди. Това нещо да не вреди, ами всичко да е баланс. Тази нужда специфична на всеки един човек. Иначе аз съм абсолютно съгласен, нали, горе-долу с тези така наречени вредни навици, зависимости. Ние се опитваме да запълваме някаква емоционална нужда. И наистина е много важно това да си приемаме и да не изпитваме никой чувство за вина, защото едно малко бомбонче понякога може наистина да ни качи 1-2 килограма, а цяла пица. Аз между другото много често ми се чува, като се прибера в България, ма ям 2 пъти повече и аз отслабвам. Килограми отслабвам, но това са едни други неща. Не знам дали има повече. И само да кажем имаме въпрос. От кога и колко протеини и колаген може да включим в менюто си, като разбира се целта не е мускулна маса като на културист. Тук въпрос е от една прекрасна дама. Здравей, прекрасна дама. Която ни гостува миналата седмица, да. Супер, здравей, прекрасна дама, радвам се да ти видим. Веднага ти отговарям. Протеина, ако говориш за суплемент, т.е. за хранителната добавка протеин, ако говориш, не е задължително да я консумираш. Сега ти казвам защо. В зависимост от това по какъв начин ти тренираш, има различни коефициенти. Най-често за голямата част от обществото препоръката е 1 грам протеин на килограм. Което ще рече, че ако ти си около 60 кг, измислям се, няма представа, да. Ако си 60 кг, това са 60 грама днес протеин. Тоест много лесно можеш да си набавиш протеина от храната, която консумираш всеки ден, разбира се, ако не си веган. Дори да си веган, има начини, по които да си набавиш необходимия протеин. Но най-важно е да отбележим първо да знаем каква е твоята цел. Дали ще качваш мускулна маса. Ти каза, че няма да качваш. Всъщност не. Тоест има различни коефициенти. Може да бъде 1 грам на килограм, може да бъде от 1,8 до 2 грама, може да бъде 1,7. Има различни коефициенти. Но най-важно е да кажем, хранителната добавка не може да замести храненето. Тя може да го обогати, може да направи така, че да ти е по-различно, да ти е по-разнообразно, да ти е по-лесно, ако искаш, в рамките на деня да си достигнеш необходимите количества от протеин, да кажем, ако примерно си веган и протеина е веган, това е добър суплемент, често го използват веганите, но връщам се на въпроса. Не е наложащо, не е необходимо, важно е отново каква е твоята цел и разбира се какво е необходимо за твоето тяло. Протеин, аз лично това, което казвам на всеки е, че освен ако не иска да се състезава, освен ако не иска да направи
Освен ако не му е необходимо и наложащо, може да се набавят дори и да се състезаваш, може да се набавяш протеина от храната, която консумираш. Стига ясно да знаеш какво е количеството, какво консумираш в рамките на деня и да имаш контрол върху това. Колагена, от друга страна, всъщност той е много сходен с желатина, което означава, че ако не искаш да пиеш тази добавка, ти имаш възможност да си набавиш нещо много сходно. Ако обичаш, примерно, да си правиш супа или обичаш бульон от телешко, всъщност до голяма степен си набавяш точно това, което е необходимо. Протеините всъщност, те са много важни. И това, което можем да кажем за тях е, че те трябва да присъстват и трябва да бъдат в определено количество. Без значение. Даже има и моменти, в които ако количеството е прекалено голямо, ние отново можем да почнем да качваме килограми и това се дължи на калорийния баланс или в случая, ако имаме излишък, т.е. по-голямо количество храна, енергия от храната идва и е по-голямо, отколкото на нас не е необходимо и изразходваме днеска, това означава, че дори да е протеин, това отгоре, което е, то е запас. То не ни е необходимо, ние не можем да изгорим тази енергия и тя се натрупва като резерва. Тази резерва ние наричаме най-често мазнини, подкожни мазнини. Така че протеин можеш да пиеш за разнообразие и за твое удобство. Колаген също. Тъй като много има изписано по темата за колагена, но аз лично смятам, че желатина и всъщност това, което има в храната, може нашия прием да бъде обогатен по този начин. Първо и всъщност да бъде достатъчен и адекватен. След което, ако става въпрос за кожата, мога малко да кажа съвсем малко още. Ако искаме да предпазим кожата на лицето си, ако затова ползваме колагена, най-добрият начин да предпазите, дами, кожата на лицето си е с слънцезащитен UV защитен крем. Купуваме. Тъй като процесът на старение е необратим. Единственият начин, по който можем да повлияем на това нещо е да го забавим. Купуваме си крем и ставаме млади за винаги. Можем да забавим процеса. Това е нещо, което може да направим. Тук да кажа само нещо. Аз искам само да се базикам с английското слънце, нали? Добре, че от най-силно. Тук си. Дай сетли ти си. Не, аз бях чела един виц, между прочим, за крема за бръчки, нали? Ами, защо на крема за бръчки, след като е толкова добър и толкова ефикасен, нали? Като си го сложиш на ръцете и не ти маха бръчките. Ще линията на живота ви светля, виж, ще се скъси, ще правим после, да. Оле, уникални сте, много ви благодаря, обаче стана вече толкова много време ви отнехме от вашето лично време, за което изключително много ви благодарим. Ние ви благодарим. Аз мисля, благодарим и на хората и за въпросите, и за всички неща. И още един път само да им кажем, че ще пуснем линкове, тези линкове, които ни дадете вие към вашия почти готов сайт, както и към местата, където могат да ви намерят и в социалните мрежи, Facebook, там YouTube, ако има където и да е, за да може, нали, хората да могат да се свържат с вас и оттам нататък вече да видят какво могат да си вземат от вас, защото аз съм сигурен, че всички разбраха, че вие сте като едни подвижни енциклопедии и то усмихнати най-вече. Ами да. Зареждащи. Много мило, много ви благодарим. Аз последно искам да ви кажа нещо. Благодаря ви, прекрасно мило семейство, че бяхме част от вашата рубрика. И искам сега да призова вас, двамата и всички хора, които ни гледат, просто да вземат решение да живеят един по-хубав, енергичен, здравословен, изпълнен с любов живот. Предизвиквам ви да инвестирате всеки ден 10 минути. Не повече. 10 минути до 15 минути могат да променят много неща във вашия живот. Знам, че звучи налудничево, но понякога ние бездействайки, ние мислейки за това как ние не можем да направим нищо за 15 минути, ние спираме да действаме.
Даже изобщо не започваме да действаме. Така че моят съвет към вас е: инвестирайте само 15 минути движение, инвестирайте в това да се движите, да обичате себе си. По този начин вие ще докажете на себе си, че можете да постигнете вашите цели и вашите малки стъпки към огромната цел, което само по себе си ще даде много увереност и което само по себе си ще промени много неща. Какъв по-красив край от тази красива реч. Благодаря, Ради и Гради. Гради, ти финални думи? Финалните ми думи са: обичайте, за да бъдете обичани, давайте каквото можете, на който можете, защото ние сме пътници тук и със себе си можем да носим малко неща. Само колкото можем да носим в двете си ръце, евентуално и подмишниците. Давайте и живейте щастливи. Старайте се да бъдете щастливи преди всичко. Ако нещата, които ви правят щастливи, ви помагат да се чувствате все по-щастливи и ви карат да се грижите за себе си, няма по-хубаво. Така че просто старайте се да бъдете щастливи, давайте любов и ще получавате любов. И така смятам, че всеки от нас, като даде приноса си, ще живеем на едно по-хубаво място. Когато спасим себе си, ще спасим всички около нас. Така всички ще бъдат спасени. Да, тук това, което всъщност се замислям аз, че ние по този начин работим за нашето триединство от дух, душа и тяло. Тоест, по този начин се грижим нашата душа да отиде там, където трябва, да пътува както трябва. Тя винаги е където е, само че ние често не искаме да го осъзнаем, но това е друг въпрос. Но не се грижим и за превозното средство във формата на тялото. Тялото е превозното средство, всъщност, както вие казахте, което е много важно, иначе тя слиза от колата и това е, и заминава другаде. Продължаваме ние с сръщните скорости на Варбурга, от четвърта на трета слизаме и продължаваме. Прекрасни, уникални, много ви благодаря. Имайте много хубава неделна вечер. Благодаря и на всички наши зрители, които бяха така с толкова много сърца и толкова много лайкове. Да, и ние сега ви отпускаме по някакво. Няма как, не знам как. Ние благодарим ви за това, което сте, за това, че се познаваме, за това, което правите и сте го приели буквално като една мисия по-голяма от нас хората. И това е. И всеки като донесе малкия си принос към цялото нещо, и така стават чудесата. Нали? Точно както е тези 15 минути всеки ден. Колкото повече даваме, толкова повече получаваме. Това е най-прекрасното. Вие сте преносители на щастие. Вие сте преносители на информация и това е чудесно. И ви благодарим, че чрез вас ние помогнахме по някакъв начин на хората, които ни гледат. Съвсем мъничко сме изкривили пътя, техния път, но съм сигурна, че е за по-добро. Бъдете здрави! Да. Спокойна вечер! Чао и всичко и успехи! До нови срещи! До нови срещи! Чао! Чао!